Когато някой почука, в по-стари времена живял художник в свещена страна. В един чудесен ден бил светло, вдъхновен, рисувал с буи, разреждал ги, сълзи и станала картината тъй прекрасна, загадъчна. И мъничко неясна, била изложена в града, да радва всякоя душа, и носела послания красиви с християнските мотиви. На нея имало затворена врата, пред нея светлината на света. Христос. Почуквал на човешкото сърце. Критик художник я видял и малко гордо се засмял. Забравил си художник обравата. Приятелю, не съм забравил, а всичко точно съм поставил. С вдъхновението чудно, не бе за мене трудно да разбера, че тази врата отвън не се отваря тя, а всеки призоване свято в себе си на Господа да стори път, когато тихо на сърцето му почука. И тъй, приятели и хора, рисувайте в душата си икона на идването на Христа и срещата му с вашата душа.